национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Здравейте, аз съм Здравко Петров. Аз съм Диляна Трачева и сме тук заедно с Димитър Радев. Димитър Радев Вълчев, юрист по образование и адвокат и, разбира се, музикант, който извървява дълъг път. Но за този път очакваме ти да ни разкажеш съвсем накратко, за да може да представиш песента «Храм». Благодаря за уточнението. Димитър Радев, Димитър Радев Вълчев. Явно има някаква прилика с името на известния български композитор Димитър Вълчев, с който нямам никакви роднински връзки, но така или иначе. Да вървим напред. Храм. Забъркахте ме в нещо, в което не съм много наясно какво стана, така че аз мога само да кажа за песента. Тя е стара песен. Записана е 2016-та, но като композиция доста години преди това. Повода беше, че наближаваше Коледа, точно както е сега, и тъй като в България всичко, или по-често, за жалост, нещата вървят така малко прибързано. Дадох зор на моите приятели и най-вече на моя приятел Иван Динев, който има студио, и му казах, че трябва да използваме Коледа, за да запишем тази моя песен, която тя не е коледна. Но е подходяща за този празник. Подходяща за този празник, защото в нея има думи, изрази, където се разказва за една свята нощ и така нататък. Всъщност става дума за всяка една нощ в живота на човека, когато той прави някаква равносметка, а тази нощ може да бъде не само на Великден или по Коледа, всяка нощ, която е свързана с някакви съкровенни преживявания, може и интимни. Всеки празник е такъв и съответно всеки празник минава през нашето лично пространство. По-различен ли е Коледа и тази Коледа с какво е по-различна? Тази Коледа е по-различна от другите Коледи, но не искам да влизам в руслото на всичко това, което навсякъде върви и ни облъчват. И затова моето пожелание е, нека Коледа да е Коледа, такава каквато е била винаги, и всеки човек да си даде сметка пред себе си какви добрини е свършил през изминалата година, какви неща е извършил, които не харесва, и какво мисли да направи за напред, от което да е доволен, дай Боже, щастлив. Ти си рокаджия по душа. Продължаваш ли да твориш в тази насока или си избрал съвсем друга стилистика? Ето, тази песен е доказателство, че тя е извън рок музиката. Тази песен не бих казал, че извън рок музиката. Създава това впечатление благодарение на аранжимента на Иван Динев, който е класически музикант. И всъщност, когато заговорихме с него, аз му казах: чувам песен за 12-струнна китара, глас и симфоничен оркестър. Дълго време го навивах, така, за самочувствие, защото пък той каза: ама аз не съм рокаджия. Викам: точно, точно това търся, и мисля, че се получи. Говорейки за класически музикант и заниманието право, къде е пресечната точка между музика и право? Това са две доста различни поприща. Къде е пресечната точка? Може би желанието да кажеш нещо от сърце, което да е искрено. Може би желанието да упражниш своето конституционно право на глас, на изказ, на мнение. Защото адвокатската професия съм е приемал винаги като правото и възможността да защитиш някого в името на истината. А по-истинно занимание от музиката аз не знам. А след какви дела се раждат най-хубавите песни? След най-тежките. Имам един така израз: правото на адвокат Вълчев на 5 минутка. Преди да отида на дело и като се върна. Нали, всеки човек, който рисува, пише музика, стихове и така нататък, си има някакъв негов начин. Но съм забелязал през годините, че стреса може да бъде неутрализиран доста добре и се получават много интересни неща. Даже най-хубавите си песни винаги са свързани с тежко дело,
момента на отпускането на психическото напрежение на душата има някакво освобождаване на енергията и ако точно в този момент, както ние с нотариуса Жернан Бехар, с който сме група Жар всъщност, и Валерий Градинарски, не мога да не спомена, като кажа за група Жар, в неговото студио, където и неговата нотариална кантора, до към преди 10 години, правихме чудесни записи. И то точно такива моменти на, така, на непосредственост. Ражда се истинска музика, когато се споделят идеите свободно. Така ли се появи и Храм? Храм, въпреки своето симфонично звучение, то се дължи, пак казвам, на Иван Динев, тя се появи с една 12-струнна китара и някаква потребност, нали, моя да кажа едни по-съкровенни думи, защото мисля, че песента е така доста съкровенна. А как се пише собствен текст по собствена музика при положение, че преди това автори на текстовете са били такива поети като Блага Димитрова, Валери Петров и други? Георги Джагров. Също. Няма правило. Примерно песента Дъжд с група Жар, която, нали, записахме, която стана голям хит. Тя е по текст на изцяло завършено стихотворение, но помня как Георги Джагаров ме целуна по челото и каза: "Момко, благодаря ти, че си дигнал стихотворението." Там успях да вкарам текста в готовата музика. Когато имаш една голяма поезия пред тебе, ти трябва да я уважаваш и въпреки, нали, някои кълцания, трябва да внимаваш много с ножицата, за да може да се получи истинско и с истинския текст. Когато пишеш по своя музика текст, там механизма е съвсем друг, поне от моя гледна точка. Винаги съм гледал да не запълвам ритмиката с случайни думи. Не искам да кажа празни. Човек трябва да има какво да каже. Както каже един мой приятел и ръководител едно време, когато свирихме с групата формация Май Пепи Цанков, първият барманист на Щурците. Абе, за да излезеш на сцената, трябва да имаш някакъв напън, да имаш какво да кажеш. Какво предстои да кажеш за бъдеще? Ето, сега след малко ще чуем тази песен, но все пак очаквам и най-новите ти композиции. Знам, че те са в проект. Аз само искам да вметна, че почти 10 години ни делят от последния самостоятелен албум. Надявам се, няма да чакаме още 10 години за нов. Не. Самостоятелен албум. Не. Всичко е въпрос на обстоятелство, организация и така нататък. Песни има. Аз от години казвам, ако 3 студия имаха да работят за мен, пак нямаше да им стигне времето. Песни има, обаче организационните възможности са не чак, нали, на това ниво, така че предстоят, направихме с Момчил Колев и пак трябва да благодаря на Иван Динев, тъй като всичко тръгна пак от 12-струната китара и неговото студио. Направих някакъв своеобразен прочит като повик на кръвта на песента "Зайди, зайди", която с Момчил Колев записахме, аранжирахме. Ангел Демирев се съгласи да изсвири китарите. Страхотно стана и предстои да я чуем и нея. С Ангел Демирев подготвяме една изненада, която за сега ще запазя в тайна, за да ударим тъпана, когато му дойде времето. Ще очакваме. Митко, много ти благодарим за това участие. Както каза Диляна, ще очакваме новите ти неща тук и да бъдат представени в Българското национално радио, програмите на Българското национално радио. А сега нека да чуем песента "Храм" в изпълнение на Димитър Радев Вълчев. Благодаря ви за тази трибуна. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Усмихвам се на теб. Усмихвам се с теб. Усмихвам се на всички хора. Без късмет, лудият е сам, смелият е сам, сам е всеки, който търси своя храм. Отвори очи и посрещни
тази тиха нощ. В душата си. Усмихвай се на мен, усмихвай се с мен, усмихвай се дори мечтите да са в плен. Виждал ли си ад или рай? Виждал ли си двата свята? Отвори врати и приеми тази тиха нощ в сърцето си. Всички нас.